Детските градини и ясли в община Шумен отвориха врати след втория частичен локдаун от началото на пандемията. След пълна дезинфекция на помещенията и при спазване на всички противоепидемични мерки, днес в класните стаи влязоха и най-малките ученици от 1 до 4 клас. Сутринта децата дойдоха щастливи в училище. Посрещнахме 1 и 3 клас, които са общо 193 на брой. За момента имаме 4 деца, които отсъстват. Едното по семейни причини, другите заради моментно неразположение. Очакваме допълнителна информация от родителите за напред. Дали ще отсъстват по медицински причини или ще започнат да посещават присъствено училище. Две от децата се обучават в електронна среда от разстояние във връзка с подадени заявления от родителите. С над 30 години педагогически опит за изминалите месеци главният учител Мануела Недекова има конкретни наблюдения доколко ефективно е онлайн обучението в начален етап спрямо присъствените учебни часове. Плюсове на дистанционно обучение, аз виждам за себе си и за моите ученици, като сме говорили, един единствен плюс, това, че не пропускаме учебно съдържание, материала си го взимаме. Но повече са минусите. И днес първата реакция на децата беше, че искат да са в училище и са много радостни. И аз наистина полюбопитствах да видя защо пък искате да са. Искаме да се общуваме, да говорим. Госпожа, когато нещо не разбираме по време на дистанционното, ни е много трудно да се свържим отново с вас, да ви попитаме, докато в класната стая нещата се случат лесно. Малко над 1900 от общо 2900 записани деца са отново на градина след едномесечното затваряне на детските заведения в община Шумен. Първия работен ден капацитетът на групите в забавачките в града е запълнен на около 70%. Основните ни задачи са да върнем спокойствието на децата и да ги приобщим отново към средата в детската градина. Към по-големите деца, децата от подготвителните групи, учителите имат първостепенна задача сега да установят имаме ли някакви дефицити от този един месец, в който ние не работехме присъствено с тях, съответно да се ориентираме към компенсиране на някакви затруднения и ударно да навлизаме в подготовката на нашите кандидат ученици за първи клас на есен. В детските ясли в община Шумен днес са приети малко над 57 от записаните деца, като във всички детски и учебни заведения са в сила разпоредените противоепидемични мерки. Повече по темата ще ви покажем в рубриката ни още от деня, веднага след емисията новини.